тялото на уреда, пристъпвания. И сега стискаме палци за перфектния случай. Едно леко изиграване от страна на Кати, късмет Катрин. Добре. Пламенно Пасо Добле за пламенната Катрин. Усети си го, изигра си го. Тя има голям брой малки сръчни подхвърляния. Това е най-честото, което ще виждаме на бухалките. Всеки път имат стойност от 30.